С усмивка на лице и искрена признателност, Здравко застава до лекарите, спасили живота му. Нямам думи, с които да се изразя благодарността към лекарския екип, който направи това нещо днес да съм тук. Здравко живее втори живот, след като преди 2 години претърпява тежка катастрофа с мотор. При инцидента сърцето му отляво се измества в дясно. Екип лекари от Пирогов извършват животоспасяваща операция. Операция по спешност, много екстремна. Трябваше да изградим перикарда, който се беше скъсан, това обвивката на сърцето. Такава травма изисква поддръжка на сърцето, да се поддържа помпената функция, да се поддържа пълненето на сърцето, за да може то да си върши работата. След подобна травма, оцелелите в световен мащаб са едва 58 души и Здравко е един от тях, прекарва над 45 дни в реанимация. Първото нещо, което си спомням, когато се събудих, беше как се събуждам и си виждам краката и погледът ми продължава нагоре към тялото и видях, че няма нищо общо с това, което бях. Аз бях 90 кг, пак смея да твърдя, доста добре сложен. Я бях станал 63 кг. 1,90 съм, а бях 63 кг. Началото нещата бяха борба за живот, защото пораженията изглеждаха на пръв поглед несъвместими с живота, без преувеличение. След всичко преживяно, плюс 12 операции на ръката, Здравко казва, че най-трудното е било да се пребори със себе си и да повярва, че отново ще води нормален начин на живот. Тази психологическа бариера преминах и няма да се успокоя, няма да се кротна, ще си бъда абсолютно същия човек, който съм бил и преди. Здравко е пилот, капитан от българските военно-въздушни сили. Сега отново тренира, кара колело, плува и е сигурен, че някой ден отново ще може и да лети. За новините ОНР, Даниела Владимирова.